И днес ще снимам клип. Съжалявам, че толкова много време нямаше клип. Просто бях в Англия и днес просто реших, че тъй като имам свободно време, може да снимам клип. И днес ще играем на Roblox Daydream. Ти още в Англия, Коста. Тук с мен съм моя братовчет и приятел. Така. Това е между другото един Winter Daydream. Ние с моят приятел играем на Roblox. То всички играем на Roblox, де само че ние с двамата с братовчет ми играем на Daydream, на други играем на него. Да, виджам се тук ще да. Тахил. Тък му се качи на върха на елхата и то пазе, че пуща малко. Аз ще дойда при вас. Чум се да игра малко Daydream. А ти още игра ли си сега Daydream? Да. И... Ота ми игра, това беше. What the hell, аз... Кое съм бе? Първият път, когато играх нещо в Roblox, беше Daydream. И аз бях така. Майко, не! Ай, аз не съм продължен. Тя да не взема да ни чупа кумче, да рече, ще вземи стани чушки. О, хора, междуто, сте Коледа. Да, също ще за Коледа. И нова година. Утре, не. Днеска на коя дата сме? 30. Ай, Да. Утре... Да, нова година. Тъй, че честито, защото утре няма да има клип. Сега съжалявам, защото просто трябва да събирам парички. И между другото, като се събира парички, ще си купа някои нови неща и мога да снимам някои неща. А на какво ще очакват поредицата? На CSGO. А, между другото, хора, да, сега си като казахте, че CSGO не съм сигурен дали ще има поредица. Ако някой от вас знае как може да си да се направи пинга по-малък, защото тук нещо не знам какво се случва, но с интернет е какво е, само че просто като игра CSGO много малък пинг, аз много малък пинг, то много голям е, пинг имам и много лагва. И не знам, ако ме включа да снимам на CSGO, мога да направя един пробен клип. Обаче ако не стане, пишете, ако искате да има поредица на CSGO, пишете долу в коментарите как може да си не оправя пинга, да ми е по-малък. И така. Абе, Уляля! ето пусна песничка. Песничка. Да? Не знам. Ай, пускам. Между другото, хора, ако някой от вас играе Roblox, може да ме намери с името Hypnotic, просто нямаше друго заето, дори името на канала ми iGamer.bg пак бе заето, някакси някой го е заел. Аз се пиша Бъдки. Да, там горе, дето е тук. И на там горе... платения си канал, и на платените си игри в Origin. Как да се пиша? Бъдки, смятам. Магия, хора! Да, What the hell? Аз нагъзих силнах земята. я съм така. Айде, чакай сега да изчакаме този човек. Ръката е... Айде, човек, я ми изяж гъза. Гледай как съм си легнал хубаво. Гледай хубаво как. Аз имам голям смътен гъз. Вие къде си? Аз не знам на една парзалка тук. Чакай сега да те посещам. Мамо! Чакай, спри се там. Спри се ти на елхата ли си? Аз съм... Да, на върха. На върха си? Не, тук по Италия. Ето да. Така, той пак Герги, астмата. Това не е астмата, а астма. Не! Тук са го багясани. Game over. Айде да вземам това, не? Аз и хора може да снимам и на FIFA. О, и хора, пишете в коментарите, мага да пишат ли какво са почули за Коледа. Да, всъщност наистина, пишете ако нещо интересно сте получили за Коледа и не знам. Или как сте преживели. Всъщност да. И ако от сега стих да ви питам, ако искате, може да пишете какъв челендж може да направим, който е свързан малко с зимата, защото тук е челендж, не мисля ще да го правя, сега че... Да, че малко в Лондон тако с... Да, малко в Лондон тако с... нормално времето. Точно знаете колко хора са на елхата.
Аре, мали! Точно това е предполагах, че ще заваря.